Да продължим и да влезем в конкретика, тъй като се пораждат още въпроси от това, което беше споделено за медиите вчера от органите на реда. По повод тези измами с имоти отиваме към Илияна Шишкова, защото, както ви казах, новината от преди минути е, че полицията влезе в имоти на Бошков. Илияна, здравей, каква е, какъв е мотивът? Знае ли се? Имаме една неофициална информация, която ще ни споделиш. Има ли обаче и официални данни вече към този час? Здравейте, това, което със сигурност аз мога да ви кажа, че операцията започна малко след 8 часа. Ние се намираме на един от адресите на офисите на Васил Бошков. Виждате тежко въоръжени полицаи. Преди малко от сградата беше изнесена папка, вероятно с документи и лаптоп. Дали обаче те са на Васил Бошков и някои от сътрудниците му или са част от оборудването на полицията, това на този етап не мога да кажа. Това, което от столичната полиция заявиха за нова е, че тече операция, която е съвместна на СДВР и Главна дирекция Национална полиция, като малко по-късно материалите ще бъдат докладване на Софийската градска прокуратура. Причината за тази операция обаче на този етап не е ясна. Неофициално, разбира се, се заговори за част от причините. Един от мотивите, който се изтъква, е търсене на връзка между Васил Бошков и покушението срещу бизнесмен Алексей Петров лятото тази година. Знаете, че преди години при един от неуспешните атентати срещу Алексей Петров като поръчител беше проверяван именно Васил Бошков, но до факти и обстоятелства, които да обвързват двете събития, така и не се стигна. Ние бяхме и на един от другите адресите на другите офиси на Васил Бошков. Там хората казват, че не знаят защо полицията е дошла. Не се притесняват. Единственият проблем е, че районите около офисите на бизнесмена са отцепени. Благодарим ти за тази информация. Да, към този час това е всичко, с което разполагат колегите. Държим връзка с Илияна Шишкова, която ще следи през днешния ден тази спецакция на полицията, която влезе